Имам две успоредни прави. Това тук е първата и това тук е втората. Нека да означа, че са успоредни. Това са успоредни прави. Всъщност мога да го направя и малко по-ясно. Нека да начертая една трансверзала, права, която пресича и двете успоредни прави, нещо като. Ето това. Казано ни е, че този ъгъл тук е 9х. Този ъгъл ето тук е 9х плюс 88 и той е измерен в градуси. И също така ни е казано, че този ъгъл ето тук е 6х плюс 182, отново в градуси. Целта ми тук и въпросът ми към теб е мога ли да намеря в действителност колко са тези ъгли, като е дадено, че това са успоредни прави, а това е пресичащата ги права. Препоръчвам ти да спреш видеото на пауза и да се опиташ да ги намериш самостоятелно. Ключовият момент тук е да се сетиш, че тези ъгли са свързани от факта, че са образувани от успоредни прави пресечени с трета. Например, знаем, че този тук ъгъл съответства на този ъгъл ето тук. Те ще бъдат еднакви ъгли. Това е 6х плюс 182. Това също ще бъде 6х плюс 182. И това ни помага да се сетим, че този синия тъгъл и този оранжевия тъгъл всъщност ще бъдат прилежащи ягли. Те ще имат сбор 180 градуса, защото поставени заедно, когато ги направиш съседни, техните външни лъчи образуват права ето тук. Знаем, че 6х плюс 182 плюс 9х плюс 88 ще бъде равно на 180 градуса. Сега трябва да опростим. 6 х плюс 9 х ще бъде 15 х. След това имаме 182 плюс 88. Да видим 182 плюс 8 ще ни даде 190. След това прибавяме още 80. Това прави 270. Значи плюс 270 е равно на 180. Ако извадим 270 от двете страни, получаваме 15 х е равно на минус 90. Минус 90. Сега можем да разделим двете страни на 15. И получаваме х е равно на... Колко е това? Да видим 6 по 15 е 60, плюс 30 е 90. Х ще бъде равно на минус 6. До сега постигнахме голям напредък. Намерихме на колко е равно х. Х е равно на минус 6. Но все още не сме намерили на колко са равни тези ъгли. Този ъгъл, ето тук, 9х плюс 88, той ще бъде равен на 9 по минус 6 плюс 80 и 8. 9 по минус 6 е минус 54. Нека да го запиша преди да е станала грешка. Минус 54 плюс 88 ще бъде... Да видим. 88 минус 54... Ще е равно на 34 градуса. Това е равно на 34 и е в градуси. Следователно, този оранжевъгъл ето тук е 34 градуса. ъгъл ще бъде 180 минус това. Но можем да го проверим като всъщност изчислим 6 х плюс 182. Това ще бъде равно на 6 по минус 6 е минус 36 плюс. 182, така че това ще бъде равно на, да видим, ако извадя първо 6, получавам 176, това ни отвежда до 146 градуса. Можеш да го провериш. 146 плюс 34 е равно на 180 градуса точно. Като от това тук, можем да намерим и другите ъгли. Знаем, че ако този ъгъл е 34 градуса, тогава и този ще бъде също. 34 градуса. Това са срещуположни ъгли. Този ъгъл съответства на този ъгъл, така че трябва да бъде също 34 градуса, като срещуположния му ъгъл, който е 34 градуса. Подобно на това. Ако това тук е 146 градуса, вече знаем, че този също ще бъде 146. И този също ще бъде 146 градуса.